Здравейте, приятели! Моето име е Михаил Дронев. Днес ще показвам клип как да си изтеглим програма, която може да ви прави клипове за Android. Не е важно да сте, просто на телефон или на таблет. Но да знаете, само при Minecraft първо си включвайте Minecraft в World и тогава снимайте, защото иначе ще ви си. И така, нека ви започваме. Влизате в Google Play. Естествено, там са всичките неща по принцип и т.н. Пишете Mobizen. Ще ви излезе едно, вижте, Mobizen Your Android Anywhere и едно Mobizen for Samsung. Така, Mobizen for Samsung, разбирате, за Samsung, ако ви е телефона. За Nokia и такива на други фирми е Mobizen. Разбирате, знаете. След като си я изтеглите, като отидете в нея, може да си я нагласите по какъвто начин искате. Натискате Record Screen, затова тук може да ви се появи. Да правите снимки или клипче, това кръгче, или рекорд до мобилно, това направо ще ви го откроя. Пишете си имейла, Михаил Дронев, както мене, ето с това. При Record Screen, дясно тези чертички ви отваря, които клипове сте правили. Сега. Тази програмка много добре работи, стига много да не се товари и памет малко взема. Ако ги качвате някъде, качвайте ги и ако сте готови, ги изтрите веднага, за да не ви спира видеото ръчно, защото няма памет. И така, това беше от мен. Има много клипове други. Това ви снима екрана без да ви изобщо, без никакъв запиване, никакво. И това беше от мен. Това е много бърза програмка за изтегляне, използване, звъне, много лесно с рутване. Това е най-хубавото, без рут. И така, дами и господа, това е за днес. От мен, гледайте ми другите клипове, абонирайте се за мен и оставете на това клипче лайк. Довиждане!